Както забелязвате, започваме видеото откъдето свърши старото, като в това ще подготвим бронята за боя и ще я монтираме на колата. Първо ще пробием отворите за парктрониците, като това ще го направим с бор короната, която закупихме. Тя е 22 мм, затова ще трябва да разширим малко дупките с шкурка, тъй като самите парктроници са 23 мм и няма да могат да влязат. След това подготвяме бронята за боя, като за начало премахваме транспортния грунт с корселин. След това матираме с гъбичка 320. Пръскаме две ръце шприц кит. Него после го минаваме с машина с 320 шкурка. Накрая 800 водно. И след това бронята влиза в камерата, като се пръска боя и лак. Ето е и бронята вече боядисана. Също така сме закупили лип спойлера. Този път не от Best Auto, взехме го от Tuning Cars Варна. Качеството там според мен е доста по-добро, самия спойлер е по-дебел. Отделно закупихме и баласт за фара, който не светише. Разбрахме, че проблема е от него, като разменихме двата баласта. Сега ще слезем да демонтираме старата броня и утре започваме монтажа на новата. Свалянето на бронята отне малко повече време, отколкото очаквах. Беше хваната отгоре за водачите с рапитки, върху които са намазали кит и са я боядисали така. Не знам защо някой е решил, че това е добра идея, при положение, че двата водача са 20 лева. Оборудвахме вече бронята с всички решетки и добавки, които бяхме закупили. Сега ще ви покажа всяка една по-отделно и ще ви обясня точно как сме го направили. Като първо ще започна от липа, който не пасна много добре в началото и ни отне доста време, за да го напаснем да застане както е в момента. Него сме го хванали с самонарезни винтове. Използвахме някъде около 40, нещо такова. Наистина доста се кривеше по ъглите и не искаше да застане в тази форма. Следващото нещо, което ще ви покажа, са халогените, които използвахме от старата броня. Както забелязвате, малко са понадрани, но пробвахме да ги поизчистим, всъщност бяха доста по-надрани от това. За сега ще карам с тях, след това може би ще ги сменим с други, ще го преценим вече. Те са доста навътре в бронята и не се забелязват реално. Другото нещо са парктрониците, които като цяло взехме направо новите, като старите са в доста лошо състояние и щяха да загрозяват бронята. Не съм използвал стойките, които мислих първоначално, тъй като не ми харесваше с тях. Залепил съм ги направо за бронята. Надявам се никой от тях да не изгори тук в близкото време и да се налага да ги разлепям. Друго, което съм залепил, са и пръскалките, капачетата по-скоро, тъй като не искам някой да си ги препознае и да ги открадне, пък и да не се разместват, за да стоят с перфектни фуги. Друго нещо, което ще ви покажа, е номера, който решихме да го направим на магнити. Ето го и отзад. За неговата изработка използвахме различни магнити, като 4 20 мм и един в средата 30 мм. Това черното е подложка за ламинат 5 мм дебела, а кръгчетата са за столчета да не драскат. Ето сега ще ви покажа и как пасва. Като цяло така ми харесва как стои без рамка, доста по-изчистено е. Бъбреците също ги взехме от старата броня, стандартните двойни тип F10.
Сега хващаме бронята и отиваме да я монтираме на колата. Забравих да спомена, че преди да я монтираме, трябва да свалим фаровете, защото трябва да сменим двата водача на бронята, основата на десния фар и баласта на левия. Също ще махнем и пластмасовата решетка зад бъбреците, за да може да се вижда укрепващата разпънка, която ще направим с червено фолио, което ви показах в предното видео. Ето е колата с новата броня. Според мен изглежда в пъти по-добре от старата. Визията е доста по-агресивна и точно това търсих. В момента сме на около 8-9 см от земята, което честно казано прави карането по прекрасните ни пътища доста по-интересно, но мисля, че за тази визия се заслужава компромиса. Също много ми харесва и номера как се получи с магнитите. За да стои здраво и да не пада при движение, използвахме 5 магнита на самия номер и 5 от вътрешната страна на бронята, като магнитите, които избрах са 8 броя 20 мм с сила всеки по 5,6 кг и 2 броя 30 мм с сила от 10,5 кг. Относно монтажа, за съжаление нямам кадри, но бронята се пасна на старите подкалници. В момента фугите не са перфектни, но това е временно, скоро ще я сваля отново, за да я напасна. Също така ще трябва и фаровете да се регулират леко, за да е всичко перфектно от към фуги. И като за финал ще ви кажа кое колко ми е струвало. Купили сме бронята от Насталто за 263 лева, като материали за боя сме дали 150 лева. Водачи за бронята, ляв и десен, общо 22 лева. Основа за десния фар 55 лева. Баласт за фара, който не светише 60 лева. Магнити за номера 50 лева. Лип за 110 лева. Фолио за разпънката 5 лева. За да може да монтираме всичко сме взели и 3 броя лепил момент и едно епоксидно за 18 лева. Бор корона 22 мм за 10 лева. Самонарезни винтове 5 лева. Шкурки 4 лева. Подложка за ламинати и лепенки, които сме използвали за номера, общо 16 лева. И всичко ни е излязло 768 лева.
Това ще е за днешното видео. Ако ви е било интересно, може да го харесате и да се абонирате, за да не изпуснете следващото.